Здравейте, хора! Това ми е първото видео в този канал, в което ще ви покажем как се правят американски палачинки. Да. Взимай да бъркаш. Използваме колко? 4 яйца. Да, които трябва да разбъркаш много хубаво. Да. Започвай, бъркай. Бъркай. Хубаво бъркаме, за да се получи. Чакай да взема бак пулвер. Така, бъркаме. Хора, ако ви изкефи този клип, може да напишете някакъв готин коментар и да се абонирате. А също така оставете и по един лайк. А сега продължаваме. Сега ще добавим какво? За брашно. С една чайна лъжичка бак пулвер. точно така. Бъркай. Той се слага, за да стане по-пухкави. И така. Бъркай. Като слагате брашното, колко грама трябва да има? Значи брашното е една чайна чаша. Защото ако сложите повече, няма да се получат палачинките и ще ви бъде много трудно. Понеже слагам по-малка кафена чаша, затова слагам малко повече от една. Да. И сега пряснам рак. Окей, хора. Бъркаш ли? Да, от мен е чао. Ще ви покажем готовия резултат малко по-късно. Ще направя сега също с толкова минути. Чао!